Вчера се свърза с мен учителката ми от първи клас, първи А клас на 51-во училище. Тогава се казваше Васил Димиревски, сега се казва Елисавета Багряна. Много яко. В смисъл, аз обади ми си писмен приятел, тук при нас има една жена, госпожа Игнатова, която казва, че ти учителка да ти дам ли телефон. Викам, давай го веднага. И аз се търсих толкова време. Само, че малко ми прочета така госпожа Игнатова, аз се знам като другарката Игнатова, разбира се, като един възрастен човек. Много яко, много яко. Такива специални чувства на спомени на хора в мене, много се изкефих. Ще се видиме, живот и здраве, да видим, да си поговориме. Супер! Тя каза, че някакви други нейни ученици ще дойдат, били стани шефове на банки, готвачи известни и така нататък. Ще ми бъде супер интересно. Кажете, вие имате ли такива неща, които ви се случват?